Молиме Те, Господи, сега за хората, които са предложени да се молим за тях. Молиме Те, Господи, за брат Томи. Благодариме Те, че е много по-добре със сърцето, но има някаква немощ. И ние Те молим да го освободиш от този немощен дух. Развържи го и освободи го, Господи. Молиме Те за сестра Желязка от Варна. Тя гледа три сирачета. Много я болят зъбите, възпалени са венците, нито могат да ги поправят. Ние Те молиме, като вярваме, че Ти лекуваш и зъби, и венци, и всичко. И цари тази жена, която гледа, три сирачета, нейни внуци. Молиме Те, Господи, за Християн, който има голям страх от Бога, но не иска да чува. Молиме Те да го докоснеш и да го успокоиш, да не се плаши от Бога, но да пристъпи към Бога, защото Ти го чакаш да го помилваш. Ето, Той е и говорил в Духа на Святия Дух, но сега се е случило нещо и е нападнал от страх. Също Те молиме за сестра Лина, помилвай я, благослови я, смили си за нея. Господи, смили си за тия люди, молиме Те за брат Иван, отпочи ушите му да чува Божието Слово. Господи, молиме Те за Йорданка, хапе си ръцете, освободи от този демон, Господи. Ето, тя е изповядала, че някакъв дядо заплашва сестра Мария, се представя за духа, за душата на някакъв човек, явно може би се е занимавал с колотизъм и спиритизъм. Не може мъртвите да идват, да ни плачат. Това е дявол, който я заплашва и ние да молим този дявол да го смъмре, да го изгониш от дома им. Милост, Господи, за тежковолните, за Йосиф в Израел, макар и да е далече, Ти си отблизи отдалече, молиме Те да го докосеш, да го благословиш, да го помилваш, да го обърнеш към себе си и съкруши, Господи, гордостта на жена му, която пречи на майка му и на сестра му да го се докоснат, да го видят. Господи, смили се над тия души и отвори вратата към Него, за да може Той да види и майка си, и сестра си, и да се зарадва. Но ние Те молиме да раздвижиш краката му. Господи, смили се и утеши роднините на Красимира, която е преминала. Ние вярваме, че е при Теб, не знаеме какво се е случило, но доведи дъщеря и внучката й до покаяние, за да се спасат душите им. Милост за Елия и Цария и помилвая. Милост за Динчо, който е на работа. Господи, има много атаки в работата от хора, които наричат християни себе си, но и Него, Господи, го благослови, помилвай и опази, да не се разгневява поради нечестиви човеци, защото всичко това води към злотворство. Пази го по пътищата, пази брат Христо по пътищата, пази всички нас по пътищата от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, препъвания, падания, наранявания, настинки, заболявания. Молиме Те за сестра Жени, Господи, която е в болница. Молиме Те за сестра Здравка, която е паднала в банята и не разбрах дали ръка или крака е чупено, но има нещо чупено, да няма, Господи, осложнения, смили се за нея. Слава да бъде името Ти. Молиме Те, бъди между нас с Твоя Дух и ръководи ни, и помагай ни, утешавай ни, изобличавай ни, Господи, ръководи ни. Молиме Те, изцерявай ни от всяка болест и от всяка немощ. Слава да бъде името Ти.
Господи помилвай ни, милост за домовете ни, милост за роднините ни, помогни им, Господи, да се свестат, да се опомнат, привлечи ги към себе си и прибави ги към спасяващите се. Милост за мир в България, милост за мир в Крим. Господи, изобличи тия, които дрънкат оръжие и заплашват. Помогни руснаци, украинци, татари и българи да живеят мир. Господи, помилвай тия люди да не разделят и да не ги настройват ни срещу други и да насеят омраза, защото си казал чрез пророка, който сее ветрове, ще пожене бури. Ние те молим, Господи, да пазиш и нас, да не сееме омраза, но да търсим мир с всички човеци. Молим те за децата в Африка, които гладуват. Молим те, съкруши сърцата на милиардери, които не си знаят парите и богатствата, а там хора измират от глад. Молим те за Израел, за Йерусалим, мир в Йерусалим, мир за Израел. Мир за България! Господи, опази ни от катастрофални земетресения от време на време. Стават малки земетресения, трета степен, трета и втора и половина. Да няма такива катастрофални земетресения и да няма жертви, Господи! Благодариме Ти за всичко! Благодариме Ти за храната, за облеклото, за въздуха, за водата Ти благодарим! За мира, който има в България, Господи, благодариме Ти за топлината, за подслона, който имаме. Има човеци, които мръзнат навънка. Ние те молим да се смириш и да промислиш и да докоснеш сърцата на управниците и да промислят също за сираци, вдовици, самотници. Господи, милост за ние, които страдат. Слава да бъде името Ти! Благодариме Ти, Господи, на силите и те молиме, Души святи, остани между нас с Твоите дарби. Ти си ни обещал, че тук на нашите събрания ще има небесна телевизия. И ние те молиме, говори, Господи, изобличавай, поправай, насърчавай. Ти ръководи това събрание, Души святи, и те молим за подобни събрания днес, в този град, в всички села и градове на България, където двама и трима са събрани, по домове, по църкви, благослови. Господи, людите си, изпълни ги със сила, изцелявай ги, предигай ги, Господи, милост и за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Мир, мир и радост дай в душите им и в домовете им. Благослови ни и с нас остани, Свята Троице, един Бог в три лица по колонна, името Ти, слава Тебе. Алилуя, алилуя, амин. Ето, когато застанем на канарата Христос, когато имаме някакъв проблем и викнем към Него, Той е готов веднага да ни помогне, а ние се лутаме, блъскаме и когато вече закъсваме, тогава отиваме при Него. Трябва винаги за всичко и за най-малките неща да му се доверяваме и да бъдем като оная вдовица, която не оставаше съдята на мира. Отдай ми правото. И той каза, от Бога не се тракувам от човече, не се срамувам, но да не ми досажда повече. Ще й отдам правото. Виждате ли какво казва неправедния съдия? В други думи, не се бойте да досаждаме на Бога с нашите нужди, нашите молби и най-малки неща, защото като е готов и като ни отговори, веднага се ражда плода на Святия Дух. И този плод е радост и мир. Настава мир, настава радост, когато Бог ни отговори. Каквато и буря да има в живота ни, няма нищо страшно. Ние продължаваме Евангелието от Марка, 13 глава,
ще говорим за признаците на последното време, но също така ще говорим и за това, което трябва да стане. Тук има объркване, защото много хора считат, че Исус говори за края на света, а тук говори и за това, че Йерусалим ще бъде заобиколен с войски и че те трябва да бягат в планините, което се е изпълнило. Когато излизаше от храма, един от неговите ученици му каза: «Учителю, виж какви камъни и какви здания». А Исус му рече: «Виждаш ли тези големи здания? Няма да остане тук камък на камък, който да не се срине». И когато седеше на Елеонския хълм срещу храма, Петър и Яков, Йоан и Андрей го попитаха насаме: «Кажи ни, кога ще бъде това? И какъв ще бъде знакът, когато всичко това предстои да се изпълни?» А Исус започва да им казва: «Пазете се да не ви подмами някой. Мнозина ще дойдат в Моя име и ще кажат: „Аз съм помазаник“, и ще подмамят мнозина. А когато чуете за войни и слухове за войни, не дейте се смущава, това трябва да стане, но това не е още свършито. Защото народ ще се подигне против народ и царство против царство, ще има трусове на разни места, ще има и глад, а тези неща са само начало на страдания. А вие внимавайте на себе си, защото ще ви предадат на събори и в синагогите ще ви бият, и пред управители и царе ще бъдете изправени заради мене, за да свидетелствате пред тях. Обаче трябва първо да се проповядва благовестието на всичките народи. А когато ви поведат, за да ви предадат, не се безпокойте пред варително какво ще говорите, но каквото ви се даде в онзи час, това говорете, защото не сте вие, които говорите, а Святия Дух. Брат, брата ще предаде на смърт и баща чадо, и чада ще се повдигнат против родители и ще ги умъртвят, и ще бъдете мразени от всички заради Моето име. Но който стои до край, той ще бъде спасен. И кога видите мерзостта, която докарва запустение, за която говори пророк Даниил, стояща там, където не подобава, който въобще нека разбира, тогава онези, които са в Юдея, нека бягат по планините, и който е на къщния покрив, да не слиза къщата си, нито да влиза да вземе нещо от нея, и който е на нивата, да не се връща назад да вземе дрехи. А горко на непразници, на кърмачките през онези дни. При това молете се да не стане това зиме. Защото през онези дни ще има скръб, не бивала до сега от началото на създанието, което Бог е създал, нито ще има такава. И ако Господ не съкратеше онези дни, не би се изпълнила ни една плът. Но заради избраните, които Той избра, съкратил е дни. Тогава, ако ми каже някой: „Ето тук е помазаникът“, или „Ето там е“, не вярвай. Защото ще се появят лъже помазаници, лъже пророци, които ще покажат знамения и чудеса, за да подманят, ако е възможно, избрани. А вие внимавайте, ето предсказвам и всичко. До тук, до 24 стих. Това може да седнете. Господ Исус Христос каза за Иоанн, че няма по-голям пророк от него, но Исус е по-голям пророк от Иоанн. Ето той тук пророкува за това, което има да стане в Йерусалим. Камък на камък няма да остане от тия огромни здания, от тия огромни камъни, което да не се срине. А това стана, защото
не че беше предначертано да стане да се срине, а защото Израел и по-специално водачите на Израел не можаха да разберат времето, когато Бог ги посети, Исус, когато влизаше в Йерусалим и застана на хълма, преди да влезне, погледна Йерусалим и заплака за него. Йерусалиме, Йерусалиме, колко пъти исках да привлечат чадата ти, както кокошка скрива пилците под крилата си, но вие не рачихте. Ето, дома ви остава пуст. За съжаление, Израел, голяма част от израелтяните отпърниха своя Спасител. Разбира се, една малка част го приеха, това бяха апостолите, това бяха първите християни. И какво се случи? 70 години след тези думи, римски император Тит, впрочем не ми римски император Тит, а Плор, първо, обгражда Йерусалим. Когато видите Йерусалим заграден с войски, бягате планините. Той загражда Йерусалим, но възстава Сирия и той се изтегля от Йерусалим за известно време, за да може и християните, които са чули това слово и това предупреждение, да бягат планините и да не се връщат, и те бягат. Има нещо друго, което по това време в Израел, ако някой наклевети някой, че е християнин, след разпъването на Господ Исус Христос, взимат му имота и го изпързат и той остава без имот, но ние знаем, че в посланието към евреите, християните се оставиха с радост да им е писано да им разграбят имота, а в Деяния на апостолите е описано, че едни и други си помагаха и донасяха пред апостолите имота си, продаваха нивите и даваха парите пред, знаем, за Анани и Сапира, които излагаха и така погинаха. И така църквата знае тези думи на Исус и предупреждава народа, когато вече е заграден Йерусалим, да бягат оттатък в планините. Оттатък Йордан, от Йерусалим ще видят едни гръбани планини, но те са пусти, тая пустиня. И тук е заблуждението на некои, защото това е и пророкувано от апостол Йоан, че църквата ще бъде грабната и ще отиде в пустинята и извяра ще пусне вода след нея да я погуби, но няма да успее. Така и църквата не можа да бъде унищожена. Християните са се, голяма част от тях са минали от другата страна, минали са в източния враг на Йордан. Плор се връща, но този път се връща, той се връща, но евреите го убиват, успяват да убият този военачалник. И тогава идва наказателен отряд, който започва да поразява една след друга крепостите на Израел, на израелтяните, предвождани от Веспасиан. В една от крепостите се намира Йосиф Флави, който е задържа крепостта, не си спомням, около 100 дни и той пророкува от стените на града, че на една или си дата вече крепостта ще падне, но нарежда на последните участници, те са останали много малко, едни други, ако се самоубият, това е непростим грях, а едни други да се убият, за да
не попаднат в ръцете на римляните, а и да не извършат непростим грех. И така нареждат се един срещу друг и всеки убива съседа си и накрая остава Йосиф Плави сам. И той се предава на Веспасиан и му казва, че той ще стане император. Той нарежда да го арестува, да го обковат и да го държат строго. И ако стане император, тогава ще го освободи. Веспасиан стига до Рим, но това е 68 година. Обира Нерон, императора Нерон, и той трябва да се върне отново в Рим. И отново Йерусалим, който пак е обграден, за малко време се дава възможност и последните християни да се изселят и да бягат в плените и дали има такива археологически източници, исторически, дори от езически източници, че християните си са заселили и апостолите в град Пела от татък Йордан. Веспасиан остава сина си Тит да разруши Израил и Йерусалим. Има един град, за който не се казва кой е, в който са избити всички човеци и останал само един човек, който да разкаже какъв ужас е било това, което ние четеме във Второзаконие. Ако Израил отстъпи от Бога, какво има да му се случи? И аз вярвам, че това е град Гадара, защото аз вярвам, че този един е гадаринеца, който Господ Исус Христос го освободи от бесовете. Но гадаринци излезнаха, защото им беше жал за свините и му казаха да се маха от тях, помолиха ги да си отиде, Исус се качи на кораба и си отиде. Имаше един момент, когато го притискаха и много народ беше се събрал около него и дойдоха от Галилея и му казаха, че Пилат е смесил кръвта на жертвите с кръвта на галилейци. Исус им отговори. Мислите ли, че тия галилейци бяха най-грешни, то така се случи с них, с тях? Не, казвам. Но ако не се покаяте, така всички ще погинат. И мислите ли, че ония жители на Йерусалим, върху които падна Силоамската кула и изби 18 души, бяха най-грешните жители на Йерусалим? Казвам ги, не, но ако не се покаяте, като тях ще загине. Но нито галилейци, нито иерусалимските жители повярваха на тези думи на Исус и не се покаяха. И отново, вече Тит, сина на Веспасиан, окупира Йерусалим, а легионите, войници в Рим, наистина издигат Веспасиан за император. И тогава той освобождава Йосиф Флавий и го прави негов и го усиновява, дава му името си Веспасиан Флавий, се е казвал императора. А Йосиф приема името на фамилията на Веспасиан. Ти заповяда да не се пипа храма, защото е строен 40 години, а Ирод Велики 20 години го украсява и го е поправил. Обаче Исус е казал, че камък на камък няма да остане от тия здания и също и от храма. Стария храм беше разрушен. Пророк Еремия предупреждаваше, че вътре са внесени идоли, че хората вършат беззакония, крадат, лъжат, убиват, преводействат и като отидат в храма, казват спасени. Нямаме проблем. И затова Бог ще разруши храма и така стана. Стария храм беше разрушен. По същия начин евреите сега мислиха, че като влезат в храма, край вече, греховете им се прощават.
и не преставаха да грешат, и не се покаяха, и започва обсадата. Римляните се опитват да пробият стената, но отгоре ги заливат с врящо масло. И най-трагичното е това, че те тогава правят едни кули, за да могат да минат отгоре на стената. И самите израелтяни пробиват отвори и запалват кулите и ги събарят. Но точно тия отвори, дето иерусалимските защитници са отворени, за да събарят кулите на римляни, точно там римляните влизат. И Йосиф Флави пише, че една случайно хвърлена факла е попаднала в склада за дърва, където този склад е бил необходим за пренасене на жертвите, да се пали огъня там, да се пренасат жертви и оттам започва огън. Така че целият храм постепенно рухва, но обезумелите войници не слушат Тит и започват да рушат храма, който е бил красиво и дограписан, имало е златни орнаменти и всеки войник искал да докачи някое парче злато. И когато огъня се е разгорял и страшна буря се е извихрила там, и те са съборени храма, започнали са след това, като е минал пожара, да обръщат камъните и да търсят парчето до топа от камъните, за да се изпълнят думите на Исус, че камък на камък няма да остане. Всичко ще се разпръсне. Всичко това ще бъде съсипано. И тези думи на Спасителя се изпълват. Тит е заповядал да се запази храма, а да се разрушат стените на Йерусалим. Но един от военачалниците е оставил една от стените, така наречената сега плачеща стена, една стена, може би колкото тая стена е оставена, и когато, само че е по-висока, Тит го издика и казва, казах ти да разруши стените на Йерусалим, защо си оставил тази стена. Той му отговорил, ще мине време и ще минат, ще дойдат други поколения и те ще разберат колко велика е била Римската империя и как е бил разрушен Йерусалим. Но Тит му заповядал да скочи от стената, ако остане жив, да живее. Той скочил от стената и така загинал. Тази стена сега стои в Йерусалим и там евреите отиват и се кланят през стената и слагат бележки, както ние слагаме тук бележки. Пишат бележки, нуждите си, проблемите си, плачат. И някои казват, че едни са убедени и чакат Месията, и чакат помазаника, а други пък се молили и казвали, този ли беше помазаника, когато разпънахме или друг да чакаме. По-надолу ние четеме, че малко преди да стане това, в Йерусалим ще се появят и в Израил изобщо много лъжи пророци, лъжи учители, които ще започнат да мамят хората и да ги лъжат, че е дошъл Месията. И такива е имало един Досидей, който е извел около 4000 души в пустинята, един египтянин, не си помним името му. И той извежда много народ, тръгва много народ след него. Симон Магьосника също е вършил чудеса и знамения в Самария. И ние знаем, че много народ се повлича под него и го нарича това великата Божия сила. Но човеците не слушат, ето, предупреждава ги, няма, не отивайте след тях. И днес ми също дойде в София Висарион и ми се обаждат сестри, братя, да отидем ли
Висарион некъде ще говори. Исус казва, не отивайте, те отидат. Нищо не се случи, нали беше изобличен той от някакво момче, му е казал, ти ли си умрял на кръста на Голгота, ти ли си умрял заради мен и той казал, ми не съм аз. А кой си? Ами аз съм преродилия си Исус Христос. И ето ние не слушаме и народа не слуша и тогава не са слушали и са се промъкнали по тия хора и не са напуснали, много хора са повярвали на египтянина, на Досидей, на Симон Влъхва и са останали в Йерусалим и са останали, върнали се от пустинята и много от хората, които са били в другите градове, около Йерусалим, когато Веспасиан заминава за Рим, те вместо да изпълнат това, което Исус каза, да бягат от Йерусалим, те отиват от Йерусалим. И града се напълва с народ. Освен това е станало на Пасхата. Тяхната Пасха е на първия месец, е април. В еврейския календар на 14-я ден. Това е станало 14 април, са се натъпкали вътре и започва едно страшно клане, при което загиват повече от 1 милион израелтяни. 1 милион израелтяни, защото не повярваха на Спасител. Християните обаче са били спасени, защото са избягали и са послушали и са отишли в оттатъка Йордан. И сега Господ говори и ни предупреждава, ще дойдат такива, които ще кажат, аз съм Христос, аз съм преродилия си Христос. И ние виждаме в по-заблуждение, живее българската интелигенция. И знаете, че преди, не помна миналата или по-миналата година, правиха някакво допитване, кой е най-великия българин и изкараха Петър Дъно, най-великия българин, а той има претенции, че е преродилия си Христос. И нашия народ верва в ето, в тия глупости, в прераждането. Димчо ми разказа, че онзи ден е бил при един сервис там, един доктор дошъл да му правят колата и той казал, в миналия си живот аз съм бил какъв беше Гери. Рицар. Аз съм бил рицар в земя. Един ден ме покани един работник в телевизията там, детето му болно. И така се случи, че аз като влезнах и след мен дойде един свещеник, Христо от Бутонец. Цяла София се извърви там при него да ходят. Той имал откровения, видения и така нататък. Бог го употребявал. И наши брати и сестри отиват в Бутонец, той да им пророкува. Но ти не знае, бе, той говори, бе, ти не може да си представиш. И като влезна с жена си по падията, жена му вика, брат Петре, искаш ли да узнаеш какво Бог мисли за тебе? О, разбира се, искам да знам какво Бог мисли за мен. Тогава си подай ръката на мъжа ми, имаше малка такава масичка, аз станах, подал си ръката, но в момента се помоли. Господи, ако той е дух, който говори от този човек, е от тебе, говори, защото слугата ти слуша. И моля да, каже, да ми кажеш нещо, което само аз и ти знаеш. Но ако не е от тебе, да млъкне нищо да не можеш да кажеш. И така стоиме с ръцете хванани над масата и мълчим. И мълчахме, мълчахме, мълчахме и жена му вика, айде бе Христо, какво става? И вика, нищо не мога да кажа. Защо? Ами защото той се е помолил. Той се е помолил и Бог му е казал млък на този дух. Разбирате ли? Православен свещеник, голяма е ерудиция, много народ при него търчи. Пророкува, говори, тълкува, а то не е от Бога.
И е така, появяват се такива и се юрнат хората на некъде, тичат там. Сега четех в интернет за някаква, каква беше Анастасия. От тук се дига да върнат в Сибир Анастасия да им пророкува, да им говори, а тя е любовница на някой олигарх там. Тук в България дойде и нас ни измами, и мен ни измами, Мария и Пьотър. Тя в... Нали, облечена като монахиня, нали? Той с един голем кръст. Не всеки свещеник има право да носи такъв кръст. Само има някакъв такъв свещеник, който има такава, дадена му е такава власт, нали, че има по-голяма власт. И особено тя се завъртя около младежите, иди под мами и ги натовари. И тогава Господ ми даде сън, ако не излезнат от там, който остане при тях, или ще загинат, или ще останат духовни инвалиди. И до днес ние знаем какво стана. Слава Богу, че голяма част от тях и от тях я напуснаха, тя дойде дома с свещеника да се кара с мене. Обаче той беше подпинал малко и мирише на вино, и аз му казвам, като свещеник, но се напил. Свещеника не трябва да пие ни вино, ни сикър, ни такова, за да не... Ами, защото ще се срещна с Петър Велик и трябваше малко да придобия, вика, кураж, нали, смело. И се разкри, че тия хора са фалшиви. Дошли са тук от някаква ерес, украинска, от Украина, където вярват, че Бог е четири единен. Бог Отец, Бог Син, Бог Майка и Бог Святи Дух. Бог Майка. И така, ето, нашите хора увлекоха се, тръгнаха след нея. А тя се представя много за духовна и им дава задачи да прочитат по 50 страници, мисля, искаше от всеки един да чете на денонощни. И много духовно, 50 страници. И като 50, какво ще разбереш? Нищо не да разбереш. 50 страници. И така някои пострадаха и не могат още да се оправят. Затова Господ предупреждава, като ви кажа, тук е, там е, не летете, не търчете, защото истината е тая, която е писана в Библията. Всички се отклониха, няма праведен ни един. Всички, без изключение. Има, впрочем, само едно изключение и това е Господ. Само ти си праведен Господ. Няма кой да прави добро. И човек, който каже, че той не е съгрешил, е лъжец. Апостол Иоанн казва, такъв човек мами себе си. Истината не е в него, но не само това, ами и прави Бога лъжец, понеже Бог казва, че всички са грешили, а той не е съгрешил. И такива, които парадират, че не са съгрешили, че много духовни, действително са лъжеучители. Действително са лъжеучители, а Бог е с ония, които са с смирен и кротък дух. Господ ще погледне на тях, които са съкрушени. И за напред трябва да внимаваме с това, че няма да стане така. Следващия път ще говорим за грабването, че няма да стане така, както някои си представят, нали, че ще стане тайно, хората ще бъдат грабнати, ние ще прочетем втората част. Наистина ще бъдат грабнати и нищо остава. И ангелите от четирите краища ще съберат записаните в книгата на живота. И така ще посрещнем Господ и така заедно с Него ще бъдем. Но до тогава нека да внимаваме на себе си. Ей, забравяй да го изключи. Ето и... Ало? Ама нямам, аз съм на вона тук. Имаме събрание. Ага, чао.
60-та да го изключвам. Така. И ние ще се молим сега, аз пак ви предлагам, брат Томи е много по-добре, но има немощ в него, сърцето му е по-добре. Интересно е, че доста хора така закъсаха с тия сърца. Сестра ми също мина през едно такова изпитание, сърцето й беше много зле. Това електрокардиограмата беше толкова лоша, че лекарите се паричосали, че е преди инфаркт. Обаче след молитвите, след известно време, сърцето, това електрокардиограмата, пак се чудат лекарите. Па сега какво става? Сега искам като информация да ви кажа, че тази Красимира, за която се молихме в планината, още е починала, преминала. Не знам какво се е случило, но аз я видях във видение. Ръцете й са вързани отзад. Тя е на колене и така извръща главата си и ме гледа, като че ли търси помощ. Казвам ви това, което е истината. Един чучу. За това, че се е закарали в Мездра болница, той казва, край, там ще я ликвидират. Не казвам, че ще са я ликвидирали, не знам. Но това видение говори нещо. Говори нещо. Сега некои казаха, ама тя е била болна от рак с расейки. С расейки. И това ще ви кажа няколко примери, да не се плашите, че има хора болни от рак с расейки. Такава сестра Цветанка от Герман беше с рак с расейки. Цялата и коремна област беше като камък. Тя не можеше да стане облеглото. След молитвата тя казва, че на едно такова разстояние от около 5 или 10 сантиметра започва тук да тръпва, да някакви тръпки и тия тръпки са много приятни. И на това място местото омеква. После по-надолу и по-надолу и по-надолу и цялата коремна област омеква. И когато я свършихме молитвата и аз си казах, ставай, и тя се надигна, стана, майка се опули срещу мен, но тя не може да стане облекло, и сега може. След няколко дни ни покани, може би беше един месец вече, ни покани на гости, бяха дошли нейните братовчеди, роднините, всичките там от Герман, работили по ОБО, по държавна сигурност, на една голяма трапеза, тя пържи кюфтета, слага там по масата. И един от тях казва, какво цеце, от силното ти желание да оздравееш, ти си изпаднала в екстаз и си оздравял. А Иван от Германия, братовчет, а той се обърна и вика, абе, какви глупости говори, кой болен от рак не иска да оздравее? Ама оздравяват ли? И аз се обърнах към нея и казвам, Цветанка, искам пред тия хора, атеисти, тук да кажеш истина. Защото Бог един ден ще държи отговорна за това. Кой те изцели? Тя наведе глава и черви се и казва, аз знам, че мен Бог ме изцели. Нали и с разсейки? Къде се разсе? Втория случай е Савка Шипко, болна от рак с разсейки. Лекарите я лекуват в правителствената болница и казват на мъжа, че й остават 5 дни живот. Ние отиваме там, молиме се, но в това време мъжа й дойде в очи такъв, отиде да пуши цигари там на терасата, 2 метра громаден генерал от авиацията, фактически той командваше ракетни войски на България. Когато сме изгледани от там, той казал, дай ми имената на тези агитатори да ги правят там, където има място. Тя казала, се излагаме, трябваше. Това ли ти е възпитанието? Влезнали са хора в дома ти, да се молят за жената.
Нали, трябваше да ми кажеш поне добър вечер, добре дошли, не ме интересува. На петия ден Савка Шипкова, целият и бел дроб е опанат в ръсеки, отива пеша до правителствената болница и когато я виждат, лекарите, се спускат и казват, кой те докара тук? Сама дойдох. Как сама ще дойдеш? Ще паднеш и ще умреш, ти нямаш бел дроб. Не е верно, доктор, имам бел дроб, дишам си спокойно. Влизай вътре тук да видим. Гледат, няма враг. Няма ръсеки. Живя 10 години и на 10-та си годишнина, от когато ние сме ходили да се молим, ме покани мен и сестра ми по случай и царени. Спомням си, че ни покани с кафе и някакъв кекс, нещо беше служила, и разказва цялата история. Как е била болна, как е вече умирала. Обаче като излезнахме на вратата, излезнахме от апартамента пред асансьора, тя каза, впрочем, аз никога не съм била болна от рак. Слезнахме долу, впрочем, те живееха в един блок горе на кръста, където живееше и Добри Журов. На един етаж беха с Добри Журов. И долу пази охрана. Ще знаем за вас, да, заповядайте. Слезнахме долу, сестра ми казва, не може и двете да са верни. Едното е, че тя е била болна рак, нали, моли от рак, моли сте се Бог кричарил. И второто, че никога не е била болна от рак. Кой е верно? На другия ден рака се връща, само че поразява черния дроб. Те имат така наречените домашни помощнички, не прислужници, нали, срамотно е, прислужници, слуги и това, помощнички. И нейната домашна помощничка веднага ми се обажда и казва, брат Петре, Савка се разболя от рак, се караха в правителствена болница, много е зле, върнаха я тука и казаха, рака се е върнал и поразил черния дроб. Моля ви се, молете се там на Болина Ливада. И аз застанах тук и казах, брати и сестри, Савка Шипкова се е върнала рака, защото тя на вратата каза, че никога не е била болна от рак. Да се молиме за изцелението на черния дроб. Сестра ми седеше е там. Тя стана и вика, късно е. Снощи е починал. И какво казва апостол, какво пише апостол Павел до римляните, първата глава. И те, като познаха Бога, вкусиха, че Господ е благ, не го прославиха като Бог, нито му благодариха. И тогава той ги предаде на извратен ум. И тогава той ги, защото, казвам го това, защото Бог като ни изцели от такава неизлечима болест, толкова е страшно, ето Цветанка, тя пък там е друга история. Тя пък започна да ходи на 50-та църква в Зърчето, обиколи всички църкви, където има Евангел, обиколи, за да види къде най-и харесва и там и харесва на Зърчето. И там започна да ходи. 5 години ходи там на църква. Във всички болнични листа, във всяка диагноза, където се издали лекарите, пише карцинома. Лекарите са писали рак. Сега обаче, като я преглеждат след 5 години и казват, че тя не е била болна от рак, и сменяват диагноза. И тя се съгласява с това техно твърдение, че не е била болна от рак. Защо става така? За да не се прославя Бог, за да не вярват хората. И когато тя се съгласява с тая диагноза,
че не е била болна от рак, а имало някакви други нали, заболявания, а рака на Цветанка също се връща. Също в стомак. Тогава отива брат Стефан покойния, не искам нито да го съда, нито го обвинявам, макар че ми се кара под Божи църв, няма да говориш, той е голем пророк. Отива при нея и казва, няма на никой да казваш, че имаш болки, а тя почва да получава болки. На никого няма да казва. Защото ако кажеш, че си болна, болестта ще се върне. Но искам да ви кажа, че когато бехме при тях, аз се попитах, Цветанке, от какво мисли, че си болна? А тя каза, от коварната болест, от лошата болест. И аз си отговорих, няма добра болест. Всички болести са лоши. И тя е знаела, еми, защото беше дошло едно такова от Америка учение, че ако някой каже, че е болен, веднага се разболява. Ама ако си болен и отидеш при лекара и той те пита, кажи сега за какво си дошъл, и ти кажеш, еми, нямам проблеми, чувствам се отлично. И то нали си каже, за какво си дошъл, бе, като се чувстваш отлично. Верно е, че ако ти лъжеш, че си болен, се разболееш. Ние имаме един брат Цецо, който си отиде. С него се молихме и Найден, брат Найден от Божия църква, работеше в Пирогов. И той му казал, брат Цецо, ела тук ще заведа при това лекар там, как се казва това предварително оценка, ще каже, нали, анамнеза. Да му направи анамнеза. Кажи, че те болят бъбреците, че те боли главата, че те боли не знам какво. И он е доктора пише, за да ти направят всички изследвания. Нали, Пирогов ти направят кръповина, на скенер ще те минат всичко. И той, това ме боли, това ме боли, лъжи, че го боли. И доктора вика, завъртя листа, дето писа, и вика, подпиши се тука. И вика, аз като се подписах и почнаха бъбрици да ме, главата ми заболят, почнаха да ме болят. Ами ти отваряш вратите на това, да, ама когато нещо те боли, защо ще кажа, че не те боли? И то е лъжа. А това е лъжа. Третия случай с разсейки. Те са много, но няколко други. Третия случай е Димитър Шишков, заместник директор на училището там на Сливница по хранителни, какво беше там, за кръв, там подготвят готвачи и така нататък. Аз сънувам сън, че съм ученик и учителят ми показва разрез на едно тяло и показва се с една дълга такава тояга, като показалка и казва, болен е от рак, а рак е обхванал. Стомаха, червата, панкреаса, злъчката, черния дроб, талака и половите органи. И след това го закачи тялото, закачи го тук некъде, както той е разрезан, закачи го с тая тояга и го занесе при един кош. А на този кош пишеше резервни части. Това беше сена сутринта в неделя. Аз отидах на Огъншанската църква и там жената на пастира, Пенка Бозовайска, ми каза, брат Петре, тук е една жена, много плаче, може да й обърнете внимание? Викам, да, добре. Кажи бе, сестро, какво има? Моля ми се, може ли да дойдете да се помолите за сина ми? Много тежко е болен, много е зле. Аз съм вдовица, това е единствения ми син. Моля ми се, елате да се помолим. И аз казах, добре, нека да свърши службата, ще отива. Какво е болен, като дойдете, ще разберете. Отиваме ние там, той лежи, опънал се и не мърда. Аз му попитах, съгрешавал ли се? Ау, съгреших, отклоних се. Съгреших. Вярващо семейство, от дете е вярващ, обаче идва моменти, когато човека се отклони наляво и надето. Молихме се за прошка на греховете му. И след това се изправихме,
със сърцете така над леглото му, защото аз си изтълкувах тая тояга, която пренесе, че той не го хвана с ръка, да не полагаме ръце на резервните части. И като се молихме, той се развича отдолу на леглото. Оле, огън се запали, му гори, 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 всичко гори, целия гора, какво става с мене, оле, гора. И аз съм казал, гори Господи, всичко да изгориш. И му казвам, след молитва, ставай, не мога, защото показва ни там, ако кажа така малко само, и тук страхотни болки, като че ли се разкъсвам. Добре, не кажи. Той казва така, не ме моли, айде Димитре, ставай. Панах го за, ставай ли човек? Стана, наведе се налево, надесно, майка му коленичила до вратата, тя гледа. Ой, майко, нищо не ме моли. Тя дойде, прегърнаха се, като сега си ги спомням, тук сълзите ми е така, сълзи като рекички течат. Покани ни там да хапнеме, на него му служи някакво пиле, той го отмести и вика, служи ми от пилето и ориза. А те беха му казали, ще ядеш само пюре и само течност. И така той се нахрани, отива Пирогов на преглед, събират се лекарите. Кой те е че ви? Ма вие доктор. Аз да съм те. Ма вие ми казахте да ям само такива пюрета и една сестра идваше от поликлиниката ми биеше обезболяващи някакви там инжекции. И аз му казвам, що си го излагал, че той те е целил. Ама ти, като нали, и бах те каза, като станеш сега и сирен си, вече не дей да биеш барабана налево надесно, когато те питат, кажи кой те е целил. Отива в поликлиниката, дават му документи и ти казва, отива в поликлиниката пред главния лекар, отива там, лекаря му гледа, Димитър, кой ти е цели? Бог! Обаче той лекар беше еврей. Той ме погледна, гледаме се в очите и така, мълчим, гледаме се и мълчим. По едно време той написа в картона нещо в понеделник на работа, жив и здрав. С разсейки, говоря ми за тия разсейки. Като чуете разсейки и паниката вече е дошла. Паника. Господ лекува. За съжаление, не можехме да я опазиме тази красивина. И аз знам, че ако беше при по-добри условия, нали, да се захрани, да се затопли, ето тя изкара. Беха оставени там, тя нито може да стои, нито може да седне, нито може да лежи, беше изкрила и само пищеше. Помолихме се, седна, отидахме след един месец, болните ги зачервила, но няма кой да се грижи за нея. Закарахме един кубик дърва, тя ги изгорила. За съжаление, това се получи с Красимира, която Господ е докосна, но аз вярвам, че тя се изповяда там, отрича се от наследствени грехове, покая се, изповядала се греховете там на една сестра и вярвам, че си е при Бога. Но имайте предвид тия неща, когато получавате изцеление. На верни човеци, имайте и предвид и това, което казва апостол Павел към Рима. Като познаха Бога, като вкусиха, че Бог е благ, не го прославиха. И не му благодариха. И не му благодариха и сърцата им се извъртиха. Това е причината за това, че много от болестите се връщат, защото сме непослушни. Сега на нас не е казано, на следващия път ще продължим за последното време. Това беше последното време, тая 13 глава, 24 глава от Матея, 27 говори за последното време на Израел и последното време на човечеството. Тия неща се разделят и някои ги бъркат и ние ще разгледаме нещата за последното време на човечеството, какво трябва да прави. Има една притча за
мъдрите и неразумни девици. Трябва да зареждаме светилниците с масло. Да има достатъчно масло. Къде и как да го зареждаме? Църквата, четене Словото, молитва, общение, изпълнение на Словото, благовестие. И човека е зареден. Не тичайте при продавачите, които са напълнени в България. И ако висите мормони, рейки, йоги, не знам какви други, не тичайте там. Нема да се напълни резервара на светилниците ви. И да бъдем будни, защото не знаем в кой час той ще дойде. И които са готови, ще ги прибере, ще ги вземе и вратата ще се затвори. Коя е тая врата? Това е вратата на небето. А миналия път ви казах в събота, че имах един сън, че небето се отвори. По Млечния път, както са звездите, изведнъж небето се отвори. И отгоре една огромна светлина заля цялата земя. Небето се отвори като врата. И после, като грамне готовите, пак ще се затвори. И така ще стане. Пак ще се затвори. И затова трябва да бъдем готови да оправим живота си, да не се караме с хората, да не сме, да не задържаме. Ако някой не е направил зло или ни е оскърбил, да прощаваме на всички, ако се опитвал дори да ни убие, пак да прощаваме, да ни злепоставя, да ни предава, не бойте се, защото Бог контролира всичко. Не може, аз имам такова любопитство, да се срещна с майор Николов, той брат Иван там седа, на неговата улица живее. Да ми уреди една среща и да му питам колко добро си е получавал той за мене, нали, където отида, защото ми вика, абе не мога да те открием, не е ли църква в България за тебе? Къде ходиш? А по това време аз се молих в събота вечер, къде да отида в неделя на църква. И Господ ми казва, там. На Боядрина, тук, горе, на Емил Марко, на Бачо Киро, следващо. Отивай в Княчево, отивай еди къде си, иди еди кой село. И те, той ден ме гледат тука, а тук е добре, и пратят там шпионите по мене, ме нема там. Така Господ ме, къде ходим бе, не мога да те откриме. Ма нема нужда да ме откриват. Обаче виждате, че съм жив и здрав посред вас. Господ ме опазва. Но трябва да бъдем послушни. Като каже, не отиваме там, не отиваме. Вчера ми се обади на Любен Дилов син там. Ме покани на някакво предаване на телевизията да поговорим за хората, които са с друга сексуална ориентация и какво аз ще кажа. Аз ще кажа това, което казва Библията. Аз няма да казвам това, което си измислил себе. Но сутринта, но отворих там, видя го какво се занимава той. Той се занимава, той е сценарист на шоуто на Слави Трифонов. Занимава се с смехори, занимава се с неща, които са с подигравки, а вие знаете, не сядайте на събранието на присмивателите с присмивателство и се помоли с нощи Господи, какво да правят, да отида и днеска ми се каза. Не отивай, не отивай. Дали ще хареска да ми се обадят, те не се обадиха. Ето, некъде не трябва да отидем. Да отидем ли Господ? Не. Да отидем ли в Асия, днешна северна Турция? Не. Апостол Павел.
Духът се възпротиви и каза, няма да ходиш. Къде да отида? Сол. Отивай в Сол, Македония. И затова питайте, молете се за всяко нещо. От друга страна, нали, аз бех вече убеден да отида, защото казвам, Господи, ако ми казват една миля, аз трябва да вървам две. Но пак те питам, да отида ли? Не, не отивай. Това е. Молете се и за тия хора, защото виждаме какво става по телевизията. Само смекори, само разгромени жени, само кръвища, убийства, стрелби, това е. Секс и войни. И какво подготвя тая телевизия? Развратници и убийци. Това подготвя. Така, да се молим за България, да се молиме за нашите родини, близки, приятели, които имат проблеми, да се молиме за, ако някой знае нещо за жени, какво стана в болница, за Здравка Петрова е панала банята и не разбрах какво се изчупила, ръкали крака. Да се молим и за нея. Внимавайте в тия бани, маса на рок, който си потрошили крака и ръце. Парзоли се падне и възрастните знаете, че сме по-такива. Да ни пази Господ с молитва. Има специални подложки за бани. Ами има скари, нали? Има скари, но има и такива бани, кажи брат. Да се молим да не кара подложки. Има проблеми с работата. В работа. Касиерка на EasyPay. И издава пари там на тия. Карината ги събира, не знам как се казва. И при учителят в банката, там с 1000 лева не са ги учели в банката. Всъщност, нека се изгуби по веригата. Тя е вярваща, Господа се страя. Така че ми се обади по телефона, тази молете са да пътят. На каса ли? На банката ли? На каса, EasyPay. В банка. Не в банка. EasyPay. И ми дават тези, които събират пари там, няколко пари. Да, да, да. И ги носят в банката. Обаче банката от всичките пари трябва да дадем съобщение. Нека да ги... Нека да се... Просто Бог да... Трябва да се внимава. Открие, къде се губят. Господ да я пази, ама и да внимаваме също. Защото и във банката има хора, които... Що да ви кажа, как да си... Касото минава и касото ги събира. Те са... Как да си обясним? Сега, ние знаем там, един че работеше в Боро фирмата и там откраднаха една турба с пари. И обвиниха там един брат Иван там. Той се заклетва и каза... Вика... Пред Бога се кълна, не съм пипнал парите. Кой ги е вземал, той ще отговаря. Но ето, стават такива неща. Стават крачки. Моите съседи, които се срещаме, те занимават с бизнес. Отиват в банката, тегла 30 000 лева, остава един в къщата си и отива двамата, мъж и жена, до пазара. И когато се връщат от пазара, вратата разбита, парите ги няма. И той каза, няма начин от банката да не са някаква мафия, да са им съобщили. Един седа там на пейката пред хода, отиват, влизайте, отиват на пазара. Идват от пазара, бягайте, връщат се. Колко му е? Но, какво казва писанието? Проклятие ще влезне в дома на крадеца и ще поеде него и камъните и дървета. Това ще стане с кръците. В крайна сметка ще пострадат, но защо да страдат невинни хора? Добре, се молиме за работа на някои брати и сестри. Ще се молиме за брат Иван да чува. Той не чува това. Аз като говоря, иначе ме чува, ама защо така това, сигурно микрофона е нещо дава заглушаване или какво става, не знам. Чува! Какво чуеш, отдеме, видиш, не чуеш, сега чуеш.
Ако имате вие други нужди, казвайте, Маре, какво става с антитела ли какви беше? Ами нещо днеска, вчера ходих при лекаря и той каза, това е болест на Хашимото и аз умишлено го попитах, а медицината лекува ли го? И той казва, не. Е, видим се номер на медицината, не може, ама Господ може. Ама Господ може. Ама Господ може. Аз вярвам, че няма нищо невъзможно. Да, той може. И да предложа за Зарко. За успълно освобождение, сега е сърцето му не е добре. Ами? Ами то в него се е събрало като... Ами, да се молим. Да се дава отражение. За Елия Георги, какво става? Така. И нещо да кажа. Кръвта му? Миналата седмица един човек се похвали, може би не знам, но изкарал 38 дена на вода и каза, че е изцерен от мултиплена склероза, бил е пълно парализиран. Сега каза, че влачи крака, нали, малко, но не е било това, което е като труп. Сега вярвам, че Бог е действал, аз не вярвам, че просто е така от безверие и неверие, така да се излекува изведнъж, но пак казвам, поста има голямо значение. Много са ни затлачени телата. Ако тялото работи нормално като един добре смазан двигател, изобщо няма да помня. Има хора, които казват, едно хапче не съм изпил при живота си. Обаче водят някакъв драгословен живот. Е, има значение. И духовен, и физически. Има значение и поста, и молитвата, и всичко си има своето значение. Добре. Мога и да кажа аз. Кажи, брат, сега имате думата. Значи, наистина за поста е много важно. Аз ако си спомниш, тук веднъж бях предложил да се молите за мене, че като се сета за пост, за поста, и стомаха почва да воюва. Добри, не годува. Много да. По-милата събота, не миналата, по-милата събота. Да. Знаете, са малко беззъби долни и малко хипъва, но докато ги оправя. Та, в събота ставам сутрата, вместо да дойда на църква, мене главата ми тежи. След около половин час започва да ми ври стомаха, тича му банята. И това нещо, за седене повръщане, главата ми тежи долу обяд, си повръща всичко в банята. Не можах да дойде на църква тук в събота. Вечерта си легнах, в неделя си отреда, като станах, бях без да ям вече нищо, без да пия. Всичко съм изпъдлял. Неделя сутринта жената се гласи да дойде на църква. Дива. Аз се двумал, още викам да ходя ли, да ни ходя ли. Остава се половин час да рейса да хвана да дойде. Накрая викам, Господи, аз тук и да лежа, няма да стана по-добре. Стана в неделя и дойде тук в неделя при брат Евгений. Си дойдох на църква, но главата ми мина, но мисълта ми беше, че после няколко дни, няма да казвам колко дни, бях в пост, без хляб, без вода, абе без да ми се яде. Яде. Значи вярвам, че този пост беше от Бога. Еми първо са се изчистили боклуците, така. Празник на делото, казвам. И без да чувствам глад, както трепери предишните. Значи Бог си върши работа, когато както си му е удобно. Ами, нямаме тренинг и нямаме опит. Нямаме опит да пробваме и да видим, че не е толкова страшно. Има един случай, едни моряци, потъна един руски кораб и те в една лодка и в океана ги е вилала вълните 67-8 дни са изкарали. Няма хлеб, няма вода. Даваха ги като скелети бяха станали, нали, открили са ги. Е, отначало са изяли бутушите си, изяли са си хармониката и други работи, какво е имало за ядене, но след това са карали само на солена вода. Така че страха не е. Исус постеше, имам яш учител.
Моята храна е да върша Божията воля. Нема страшно. Разбира се, всеки сам трябва да се контролира. Колко да еде, колко да пости, но ние сме говорили по този въпрос, да, както и казва брата, да не казваме колко пасти. Кажи, да. Страмара. Да се помолим за един моя роднина, за здравото е съкратене, в депресия, с много... Кой е депресия? Това е моят депресия, за здравото. Сето е съкратене. Не е роднина. Симеон се казва. Симеон. Симеон. Сега ще има да има някакви списъци, да лепят някой в работа, да се помолим, да но и него да го сложим. Ами тя ми даде тук една бележка за един адрес и аз разбрах, че е в четвъртък да отидем, а те с нощи се обадиха, викат, абе защо не дойде, тук си казал на Симеонка, че трябва да дойдеш и нещо да не се... Не знам какво става с нещо. Ами да се молиме за Симеонка, за майка и... Не, за Симеон, не е Симеонка. А, Симеон. Симеон, мъж. Абе това да не е Симеон, той е на тая на... Не. Мой, друг Симеон, твой... Твой родина, да. Твой Симеон. Твой родина. Да безработен, а сега ще водим списък, си ли някой да връщат, дано Бог да помогне... Да... Даде ли на Йорданка парите там? Даде. Тя какво? Не е доволна. А, не, нищо не казва. Доволна, нищо не казва. Добре. За Петя ще се молиме... Пише, че колбасите са бъкани със суха кръв. Колбасите, колко пъти ви говорим? Колбасите, салами, локанки ги забъркват със суха кръв. Купуват сухата кръв от Европа, нашите българи и правят салами. А какво пише там в 15-та глава и какво пише в Левити в Второзаконие? Не яще никаква кръв, защото в кръвта е душата на живота. Но молете се, когато не знаеме, Господ да ни очиства. Но ако знаеме, както сега знаеме, отбегвайте саламите. Нема с тях много. Те и другите ги помпат. Това пилетата с хормони, питат там лекари, ама верно ли е те, ама не е толкова страшно, не се бойте, не се притеснявайте. Господ да ни опази и всичко да се освещава чрез молитва. Не сядайте да ядете без да се молите. И добре, да се молим, кой както може. Слава Тебе, Господи, слава Тебе, Исусе Христе, Сине Божий. Молиме Ти за тия нужди, които беха представени. Молиме Ти за Симеон, който сестра Мара предложи. Смили се за тая душа, помилвай го, каквото е съгрешил, помилвай го. Ако има наследствена обремененост от чечия, Господи, милост. За Йорданка, помилвай я, тя е вдовица сама, мъжа и почина, сина и почина, смили се за нея, Господи, слава да бъде името Ти. Милост, Господи, за Елия, дай съвършено здраве и съвършен мир в душата й. Помилвай и баща и Господи, ето тя казва, че е малко по-добре. Молиме Те, подготви го за тая операция. Тая херния, която трябва да му направят операция и опази го да няма никакви усложнения. Смили се за Петя, Господи, и милост за това дете. Помилвай го. Господи, помилвай я, смили се за нея. Промени сърцето и научи я да бъде послушна на родителите, за да й бъде добре. Освободи от всякаква гордост. Докосни се до кръка и до коляното и Господи и цария, ние те молиме и за нея и ния биологичен баща, Господи, промени сърцето му, той не иска да я види. Ние те молиме, този баща
това каменно сърце да го стоплиш и да го промениш. Ти си мощен и силен да го промениш. Смили се за него, Господи, помилвай го, слава Тебе. Молиме Те, Господи, за сестра Ваня, премахни тая кашница. Ето, пак се появи по едно време. Махни кашницата от белия дроб, очисти, Господи, трахеята, очисти гърлото й. Молиме Те, ако това е някакъв дух, който да атакува, смамри го, отстрани го от живота й. Господи, помилвай я. Молиме Те за сестра Мария. Ето, лекарите казват, че това не се лекува, но знаеме, че ти не можеш да бъдеш затруднен от никаква болест и от никакво заболяване. Господи, изцери кръвта й и антитела да намалеят и да изчезнат и да останат толкова, колкото са необходими за тялото. Милост, Господи, за този брат, който предложи тази душа. Пази я в работата, Господи, ето 1000 лева са изчезнали и тя трябва да ги плаща. Ние Те молиме, Господи, пази от кръци, пази от грешки, пази я, Господи, пази всички Твои люди на работните места. Моля Те, опази брат Димчо, той е на работа там. Господи, да не се дразни, да не се нервира от тия човеци, които наричат себе си християни и постоянно го дразнят. Ние Те молиме, Господи, мъдрост и здраве и разум, отдавай и бързо да се справя с повредите на машините. Господи, помилвай целия му дом, благослови сестра Гергана, слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за Твой народ, молиме Те за брат Димитър за работа. Молиме Те и за другия Димитър, съвършено освобождаване на духа, душата и тялото му. Освободи го съвършено. Господи, смили се и за дома на брат Иван. Смили се и измъкни Термел и Йорданка от лапите на Сатана. Мощен си да счупиш зъбите и да разчупиш ченето на Той лъв, който ги заплашва, който ги измъчва. Господи, мир дай в душите им и здраве на телата им и да настане мир в домовете им. Благослови брат Тодор, Танков, Смилице, за целия му дом и род, за сестра му. Милост, Господи, за всеки един от нас. Милост, Господи, за брат Христо. И за тая камера, ако е необходимо, да се допълнат някои неща, за да може човеците, братята, сестрите да ни слушат, да се замислят, да се обръщат, да се събуждат, за да бъдем будни и трезвени. Господи, ние Те молиме за тези, които са искали да дойдат, но не са могли да дойдат. Помилвай ги там, където са. Съвършено здраве и съвършен мир дай на душите им. Смили се за сестра Теодора и брат и Павел. Развържи ги от тия източни заблуди и помогни им, Господи, и уповават само на Теб. Само на Теб, Господи. Смили се за сестра Ценка и целия дом и род. За внуците им, Господи, укрепявай здравето, силите им, пази ги от всякакво зло. Сине Давидо, смили се и за уния наши брати и сестри, които са по чужбина, които са по другите села и градове на България, там където са. Изобличавай ги, поправяй ги, насърчавай ги, изцелявай ги, ние Те молиме сега. За Теодор, това момче, 20 годишно, което се е заслепило, развържи го, опомни го, свести го да се опомни, Господи, и да дойде на себе си. Милост, Господи, за Пламен, молиме Ти за майка му, Виктория.
Мили се за пламен, не знаеме каква е причината, дали не го въртат някакви нечестиви духове и го измъчва, той се търкаля по земята, така казва майка му. Развържи Господи го, ако е приел някакво фалшиво, лъжливо учение. Господи, помилвай го, смили се и за Николай на Цецка. Ето, отстранил се от църквата, отстранил се и за тъва, и за тъва, и за тъва. И ние виждаме от тия случаи, че всяко отклонение от Словото ти, всяко отклонение от църквата води към гибел. Смили се за тия наши брати и сестри, които се съблазниха по една или друга причина, поради това, че този доносник, он е информатор. Ние те молиме тези хора, Господи, върни ги, защото дявола, като ли кажеш лъв, ги търси в света, за да ги съсипе, да ги погълне и да ги унищожи. Господи, върни ги в църквите си. Слава да бъде на името ти. Молиме те, благослови страната ни и народа ни. Благослови България, Господи, опази от природни бедствия, катастрофални земетресения, пази от наводнения. Господи, пази ни. Милост за страната ни, милост за народа ни, милост, Господи, за нашите сънародници, 2,5 милиона се пръснаха по целия свят, а сигурно още толкова има, които преди са напуснали. Милост за българите, ни казват, че са 250, други 300 хиляди в Украина. Защити българите, опази и да няма нито един да пострада. И не допускай война, нито Господи в Украина, нито Господи, където и да е в Европа, молиме те, Господи, ти да докараш мир и в Сирия, да не се избиват там, братоубийствена война се води и избиват християни. Молиме те за промяна в Северна Корея. Господи, смъмри всеки диктатор по лицето на земята. Милост за дечицата в Африка, които умират от глад. Защити мисионерите, Господи. Милост, Господи, за тия дечица. Господи, мили се за нашите роднини. Събуди ги. Събуди ги, Господи, защото мнозина спят. Опасен летаргичен сън. Събуди ги, Господи, да погледнат нагоре към Тебе, към Той, когото проводоха, откъдето идва спасението на всяка човешка душа. Пораси ни с Твоята кръв, Господи, очисти ни от всеки грах. И нека със силата на изцелението в Исусовото име сега, Душе святи, изцелявай всеки един от нас. Докосвай, изцелявай ни, ти виждаш кой от какво има нужда. Това извърши в телата, духовете и душите ни, ни цели и ни обнови. Господи, помилвай ни, слава Тебе. Милост, Господи, слава да бъде на името Ти. Отново Те молиме за тия, които са получили инсулти, Иван, Йосиф, другия Йосиф, който му е направен на операция на сърцето, да няма никакво усложнение. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за мир в България, за мир в Израел, за мир в Украина и Русия. Господи, мир, дай на душите ни и домовете ни, мир за семействата на християните. Господи, смили се за нас. Слава да бъде на името Ти. Господи, молиме Те за брат Иван. Укрепи здравето и силите му. Помилвай го, Господи. Защити го, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за сестра Йорданка. Господи, помилвай я. Слава Тебе. Господи, молиме Те за сестра Мара. Боже, защищавай я, пази от лъже Христки. От лъже сестри, лъже братя, Господи, слава Тебе, ръководи ни и пази ни с нас и в нас остани, Душе святи, поклон, слава, чест и поклон на името Ти, Свята Тройце.
Алилуја, слава Тебе, амин. Имам две видения само за Тервел. Тервел и Йорданка. Сестра Мария, слушай. Чувам две думи. Родителите, родителите. Родителите, родителите на Йорданка и Тервел. Не знам какво знам. Тя няма родители. Тя няма родители. Тя е взета от дома майка и дете. Има родители. Няма родители. Еми трябва да се молиме, има наследствена обремененост, има отпърляне, дух на отпърляне. Кои са приемните родители? А? Има ли приемни родители? Ами сигурно има приемни родители. Те си върват родители. Греховете и наследствена обремененост. Те се остави, така и се запърли. И за България, виждам като такъв някакъв амвони над него, или нещо като петелка, като кокошка, повече като петелката, изкуствена фигура. Гордост излишна, празна гордост има в нас българите. Има една пословица, казва, нечестиво поколение с прадедите си се хвали. Ние българите, ние така, ние, какво ние като сме на последно место? Ние. За сестра Ваня. Значи виждам една малка рекичка, подобна на тая тук, където има малко по-голяма, едно мощче. Обаче на това мощче няма парапети. Мощчето седи като изгнило, минават хора и моста почва да се руши, да пада, да се разцепва по средата. Нямам представа какво може да означава това мощче. Сеща ли се некои от нас? Мощче. Че може да не може да мине при нас, да по-бързо да мине по моста. Мостът спасението. Мощче. Каза дома на брат Иван. Значи виждам една такава факла. По тържествените проверки слагат една такава факла и я запалват. Обаче от тази факла излиза синя светлина. Не е огън, ами светлина такава синя, като лъч по-скоро. Лъч. Еми повече огън, молитвен огън, повече молитви. Повече молитви, ама... За братята и сестрите от България, от провинцията, виждам един мравуняк с много мравки, които се движат. Вземете пример от мравките. Там казва в притча. За тези, които са се отклонили от църквата. Значи виждам една статуя, каменна статуя на гол мъж, която падна. Не се щупи, но падна. А и тези, които се отклоняват от църквите, рано или късно ще издадат някой идол. Някакъв идол, който може да е кариерата, може да е работата, може да е образованието, може да е каквото и да е. Много хора считат, че много като знаят, но на мен ми е казвал този брат Петко и вас, са имали един учител. На времето, по тоталитарно време, този учител е посмял да каже тая дума. Ако човек много знае ученици и е прочел много книги, много, но не е прочел Библията, той ще си остане жалък невеж. И в България има такива учени, много учени, но нищо не знаят от Библията. А там е живота. Там е истината и за домовете, и за държавата, и за управлението. Там е записано всичко. Добре, Панчо. Така, за диктатора на Северна Корея го виждам обесен на бесилка. Обаче след това видях едно малко детенце също обесен. Еми той нали е избил чичо си и целият му дом е тръгнал. Убила чичо си и децата му и това да не му вземат престола. И пак за брат Иван се моли, значи чувам химна на Русия, сегашния химн на Русия. Ставай, страна огромна, яри не е това.
Ела тук, ела да се чува тук на микрофон. За дъщерята на брат Джоро. Да, за Петя. Като поглед отгоре, виждам отгоре носа на една лодка. Явно да има вода и плува, нали? Но виждам носа на лодката. Тя така върви бабки. Сещаш ли се какво значи? Домашна църква. Петя, айде да се помолим. Да, това е пътя. Домашна църква. Всеки за себе си. Ако искате нещата да върват дома, преди да си легнете, да се помолим, да прочетем малко, да се помолим, карате ги те да четат. Тя да прочете. Нещо от словото, какво мислиш по това въпрос? Добре е вечерно време да се четат псалмите. Нали? По един псалом, или от Евангелията, половин глава, една глава и молитва. И тогава нещата почват да се променят. Четене на Словото от опит ми го казвам и тия, които четат редовно, ги виждам как се променят.